Здравейте на всички в епизод номер 4 на Tomb Raider. Tomb Raider или Tomb Raider, както искате да го казвате. Аз съм вашият гост коментатор глупака.com. Искам да врътна тази игра, не? Край на една врътната игра, не? Аз им съм врътвал игра. Back to the Future the Game. Но искам се така, не така си върт на стабилни игри. Не исках да отида на там между другото, но все пак мерси за... за предложението, някой ги застреля тия. Кой въобще ги настреля тия, врато? Кой въобще от моите хора тук, където ги разстрелява? Тихо, не си моя противник, но след малко ще дойда при тебе, не ми се занимава с тебе, искам си лутна тук глупостите. Може да се качиме горе, ако обичаш. Виж как не ми дава да се кача просто да. Е, опитам се. Да, така. Така, мерси. Е, сега се качим по-нагоре. И то няма никаква лейка да има. Добре, това е направено за да се катери по него силно отгоре, трябва да има нещо готино. Така. Мен то печага такъв ми помогна и такъв ме гледа как прави някакви маймунджулъци, брат. Не, стой, не иска да... Не. А, така, добре. Че аз скилна съм. Аз съм скилнал доста, така че всичко под контрол. Че да дойдем си поговорим явно с теб, защото явно иска да си помогна. But there are repeaters that keep them connected. We need to shut them down. Help me, and I'll let the others know they can trust you. We need all the allies we can get. Окей, явно искаш помощ, аз ще ти помогна, защото... Кво да правя, то... Чакай ги лутна тия да ги изби тук, що? Напри сега аз може да си продължавам по моя си път и въобще не се занимавам с тебе, ама... Ма съм пичага, брат, той не съм буклук някакъв такъв. Сега съм, нали, буклук, обаче съм пък и пичага, така че... Ще хяпна, що не. Така, optional mission. Кой ми е optional mission? Explore to find entrance. Communication repeaters. Trinity must have installed these. А, той иска, да, той искаше да ги избият я. Да му спра комюникейшена, така че ще му помогна, нищо не ми пречи да... Да ги щупа тия тия глупости тука. Така, тук има... вълци, които ми се ги застрелям. Така, бягай копеленце, защото ми писнал те, е. Айм вълците, като ги застрелям, какво ще ми идват? Не бегай, бе! Трябва да е вълк, не може да е куче това, да стига. Не трябва да е бати кучето, врато. Ски, за какво става въпрос? Та не може да е куче, стига. Те общо взето ми го дараха на готово всичко. Така, стой сам. Аз съм тука. Тук има... Challenge Tomb, което не знам какво е това. Какво е това, бе? Аз съм тука някъде.
Май трябва да се кача горе, за да видя какво има. А, ето бе. You've been the first to light a star of progress. Huh. In praise of cosmonauts. Какво пише тука, бе? Някакви глупости на руски. Не е един от любимите ми езици, така че. Да, не може ли просто скоч, както обичам принцип да правя. И плюс това... Добре, как да скоча, примерно да скоча като цяло, в смисъл... Аз просто искам да скоча и да се разкарам, някакво това ми е... горе-долу идеята. Не, не исках да правя това между другото, но все пак мърси за... за предложението, придружението и предложението, явно ще го направя, нямам друг избор, но какво да спре? Какви маркировки бе, врато? Не знам. Не трябваше да падам тук, досетих се. Ами тук мога мина, така че споко. Всяка американците са толкова глупави, винаги ще сложат СССР. Все едно още има СССР, брато. Някой вече сме толкова години напреде. СССР има. Те сигурно ще си, те са толкова глупаци тия руснаци. О, тук има нещо долу. 100% врато. Ще го видя какво. Само че много лагва да е. Аре, слизам долу, видя какво е. То още не ми е тук главният таск, така че аз просто не ми пречи да слезна долу за малко. Да, слезна долу, де! Дай ми да слезна, бе! Дай ми да слезна, бе! Виж, не ми дава, врато! Кото и да натисна. Не. Оф, тъпата игра проста, врато. Виж, аз искам, давам надолу. Виждаш, бъгна се играта. Виждате ли го това? Това виждате ли го? Виждате ли как се бъгва? А, най-накрая падна. Браво. Ай, ето какво има. Добре бе, врато, искам просто да слезна, мерси. Така, ето какво има. Това беше обърнено в хоро. Да сърбиятите найдат нещо там? Я, ми фърма тук. Пророкът беше пресекутен. И така бяха его фолловери. Поне разбира руски ист. Но това е някакво допълнително, аз нужно ли да го правя това въобще тука? Като цяло, нищо няма спече, ако влезна тука. Аз знам, че тука е входа. Тука е входа, ама... Какво ще спече, ако влезна тук? Може, ще мога ли да се влезна? Не се върна, аз пък не се връзна. Ооо, да. Пойма тука. Това е добре. Благодаря. И освен да се връщам нагоре, защото надолу има само вода и... А? А не, тук е само... Да, тия чертички са сложени, за да се знае, че трябва да скоча по тях, най-вероятно. Съвпадение. Но ми интересно как игра, смисъл, време перфектно, обаче на някои места ми спадат фреймовете, врато. Ай, сега примерно в около 30 фрейма, което е много странно. И също спаднате тук някъде отново. Много странна работа. Качвам се нагоре, загубих си времето. Общо взето. И също и вашето загубих, за да слезна додолу за някаква глупост.
И тази стълба е толкова бъгната! Ааа! Мерси, врато, най-накрая. Поче няма влизам в такива челендж томбове и глупости. Нищо не открих. Така. Чакай сега, къде другаде трябва да отида? Аре, лара, бе, качвай се, бе, моето момиче, дай му! Чих се признам, ето хубаво, ама... Ама като цяло безсмислено. О, това беше добро. Кой това е? Какво пише, че ми трябва? Е, нещо ми трябва, ама не видях какво ми трябва. Знам, че го нямам, така че... Какво ми пукават? Тук е скебридж на всички глупости. Охо, охо! Още едно такова и ще отключа новия пистолет, готиня. О, да. О, офапа за съвсем друго нещо. Аз си мисля, че за пистолета, брат. Толкова много се зарадвах. Писаме от тоя лък, брат. Лък е най-тъпото нещо в играта. Гледай. За какво ми е лък, брато? А, много мразът, както правиш! Къде трябва да отида още, бе? Какви си тия глупости тук, бе? Какво беше това? Готино. Ще взема дръвченца за всеки случай. Тук... Няма мозък, че просто така. Ой, там ли трябва да се качива, врата? Аз до там викам да ходя, защото ме е... по на оферта, първо там от това. Откъде още се качваш обаче? Не, в принцип това не го исках, знаете ли тази работа? Това не го исках да го направя. Но играта е... Ох... Много странно се измисли тази игра, между другото. Много странно. Някакво смисъл... Гледай са. Примерно е това... Би трябвало... Да, ето, би трябвало да мога да скоча някакво. Но цяло е да скочи го, но... Но това цяло ми е за нищо. В смисъл, главно нещата, много е такава затворена играта. В смисъл, не изглежда чак... Не е чак такава свободата, каквато си мислиш, че е свободата. Нямаш много голяма свобода, защото... Там където са ти казали, там можеш да... Да се катериш реално и там можеш да... Да правиш каквото искаш. Реално ще се катера така, малумното. Ах, боже. Ще трябва да толкова ме мъчите? Що са го сложили това горе, като никой не може да се качи някакво? Добре, мерси, качих се. И сега какво? Какво искаш ми кажеш са? Какво искаш да ми кажеш? Аз хубаво дойдох тук, ама. Какво искаш да ми кажеш по дяволите, врато? Тук ли трябва да се кача? What the fuck, брат? Ето, затова тази игра е... Да, ето, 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 естествено. Виж само на местата, на които може да се качиш, може да се качиш. Ако не са ги направили да може да се качиш насякъде, да имаш... Тази свобода. Та малко кофти. Ама какво да се прави? Може ли сега Клара? Кара? Лара? Там как ти е името на ми пука, врато? А, така. Добре. Толкова време се кача тука, врато. Пак трябва скирката го фана.
Живи и здрави. Толкова много старание за... Ето това. Другото е трябва да го взема. Ето това там. Тук има въженце обаче. Мерси. Аре да скачаме горе, че ми писна вече от глупости врато. Опа, грешен бутон. 100 MP4 формат докато снимам ми лагва да ева. Да не се забеляза после след като го рендна и го кача. Ако не си го рендвам в... си го снимам в AVI формат. А, ето къде мога да се кача. И стигна до последната радиостанция и аж ми хуя FM. Браво. Е, помогнах му на тоя, загубих си толкова много време от живота, за да му помогна. Но му помогнах, нали, това е важно. Муква не ти щупа главата, Букук. Това не ми трябва, че си казвам. Добре, увеличавам си пистоламото. Ще им бъде полезно. Трябва ли да апгрейдам това? Аз не мисля. Така, ми ако му апгрейдна. Демиджът ще е най-разумното нещо, което може човек да апгрейдне според мен, така че... така. Къде трябва да отида са при това, бе? Къде ми е пътя? То не ми пише даже. Не се вижда толкова далеч. А не, е там некъде. Поне се пречука като печага. Добре, гъпки малко. Да похалюцинираме. Имам и друг път отдолу явно, ама... Дали ми е другия път отдолу или не? То не мисля, че има втори път. А, има... О, лътва, има втори път. Просто този беше по-бързи явно. Значи ще трябва да ги нападна по някакъв интересен начин. Видя ли ме, врато? Как ме видява, врата? Ай, стига. Аз исках такъв да ги убия готино, но някакво ново е тъп просто така да им излезне да ги разстрелям. Аз също му излезне да ги разстрелям, брат. Също, какъв е смисъл, брат? Значи ти е пичил, като ги скяведжвам, също ми дава такъв пейпер, който ми е полезен като...
Тако. Като искам да се хилвам. О, мога да превеждам от левел 1 Russian. Good, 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 good. Supply shack, какво е това? Look, I'm on your side here. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. These people are insane. I've been stockpiling gear. It's yours, if you can pay for it. They won't notice a few missing items. Трябват ми толкова пари ли? Аз имам само... Буквално имам 500 е, пичага. Ха-ха. Ехо. Аз явно нямам пари. Аз явно съм супер мизерен и не дойдох тук за нищо. Но поне мога да застрелям. Не, не мога, окей. Не трябваше да застрелям. Аз би го застрелял просто за да... Какви сте глупости, брат? Просто да застрелвам и умирай. А, трябва да се кача някъде. Ето, така. Не, естествено не е направено тук да се кача. Но направено се кача от някъде, със сигурност. Да, здрасти. Нямам кинти за нищо. Чао. Моля, се качи ме днеска. На тази стълба. Да, добре, готино. Така... Аз може да се кача горе и да намеря нещо, не трябва, аз се кача... Аз се кача там първо при пружина, преди. Знам, че е студено моето момиче, ама... Какво да правим? А, то ми пише, бе. Не мога, трябват ми някакви специални arrows, за да продължа там. Да, мерси, пак нямам пари, все още нямам пари, няма да имам никакво пари за теб. Букук, чао. Добре. Дай, продължаваме. Дай му! Николко са удобни тия въжета, ще кажеш, че за мен се ги служи. Trouble with the natives. Our communications were offline, but everything is now under control. If the situation becomes untenable, we will step in. It won't. You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed. Hey. Мерси. Не трябваше ме убивате, но все пак мерси. Не, лошо си пафна, докато така сцена върви. Лара, are you okay? Oh, thank God. Anna, what? What are you doing here? I don't know. I can't remember. Oh. What's happening, Лара? I'm scared. I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault. Who? Itafa Nahabrto. What did they want? The same thing my father was after. Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them. It's not that simple. Smoke meat every day. Just hold on. I'll get us out of here. Somehow. Аре бе, тройка джият. Ето, ако не се е развалило качеството, бата, наистина много се насладите, ще получите оргазъм.
Наистина, много готино качеството и фреймовете са уникални, точно 60. Where's the divine source? Please! Just stop! I don't know where it is! То есть това ще убие сигурно. А не? Не оби. That's enough. She doesn't know. What? Та на негова страна, бе! Апа, цензурирай я. Това е семейно предаване. Цялото семейство си пуснали клипчета на Веном Доктор и гледат как псувам и говоря глупости. Така че не мога да използваме думи като кънт или фък или майк ти дева педерас и някакви такива. Doesn't have to be this way. Курва гадна. We seek the same thing. Е, курва може да го използваме спокойно. Или кучка. Само. Или пачавра. Или пача. We can provide that. You've got to be kidding. I've seen Freiburg, you've got to be kidding me. Is that a no? It's a no fucking way. Tell me, Anna. Were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father? I loved Richard. Да, курва, не беше ли на... Да, точно тая, да. Та беше приятелка на бащата на Лара. Show it to the world. Redeem your father's good name. You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk in her daddy's shoes. Така. Ето голям буклук, върто. Ето е най-голям буклук такъв. Какво измъчва жените, бе? Лайнар. За домашно насилие чува ли си? За закрила на детето. Закрила на допето чува ли си? Знаеш колко ги арестуват такива като тях? Както винаги Лара е мръсна, гадна. Сигурно ако се връчем, ще цицките ще са и те в кал. Добре. Тук някъде мисля да приключа епизода. Само да видим къде имам възможност. Това е не. Perhaps that's all he knows how to be. I thought I was alone. So did I, but here we are. So what should I call my new acquaintance? Nothing. I won't be staying. Constant. Nor do I. So I see. Nice trick. Can you get us out of here? There's no us. I don't even know who you are or why you're here. Sorry. I'm not feeling particularly trusting right now. You won't get far without me. You don't know how far I've come. Veronica. What do you know about them? A sect. Ancient and secretive. Готино, добре. Тук сейфвам и приключваме, дами и господа. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим в следващия епизод. Ба-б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 а